Здрасти, Вибокс, аз съм Васко Домвепър. Така, значи, това е един урок, значи, как да си направите мишката като на Camtasia Studio 7. Това става много лесно. Значи, само знам на Windows XP, на Windows 7 не знам. Значи, давате на Control Panel, може би по същия начин. Давате на мишка при... Чакайте момент. Не. Така, при мишка, ако не е хардуер, не устройство е така. Значи, давате или цъкате тук, ето тук, или давате на преглед. Значи, давате на моят компютър, къде си инсталира лицето или дето към тасията. Не знам тук за кой ми стуфил, но тук и давате на Media, Recorder, Images и тук ви дава тези 4 символа. Аз предпочитам да ми е този и така. Надявал съм да съм ви помогнал много. Това беше и чао!